Трайков стил представя. Този поздрав е от мама Радка и тате Денис за техния син, за техния принц, за Дани. Па случай неговия рожден ден, който става на 8 години. Да е много здрав, мама и тате са до теб, Дани. Козируват в махалата. Знае той добре играта, Дани владее правилата. Знаят кой е тариката, като го видят коленичат на земята. На Дани всичко му е първа мода, хубавец голям, благословен от Бога. На всички играчи той е треньора. Ако не ме разбрахте, ще ви повторя. Принц Дани е патрона, думата му е над закона. На мама и тати е сърцето, обичат го тука до небето. Той е в душата, на всички ние в сърцата. Обичаме те до небето, на фамилията Дани е сърцето. На татето е в душата, на всички ние в сърцата. Обичаме те до небето, на фамилията Дани е сърцето. Тате Денис за тебе ще работи, за теб ще се раздава на пълни обороти. На мама Радка ти си в душата, абе Дани, ти ни държиш сърцата. На Дани всичко му е първа мода, хубавец голям, благословен от Бога. На всички играчи той е треньора. Ако не ме разбрахте, ще ви повторя. Принц Дани е патрона, думата му е над закона. На мама и тати е сърцето, обичат го тука до небето. Трайков стил.